И здравейте всички, аз съм Дин Кудинев. Това е юбилейния 40-ти епизод на поредица на играта Need for Speed Underground 2. И това видео ще минем останалите 3 URL-а. 4, омага 4. 4 URL-а. За да сме готови за финалната битка, нали? Ами, да започнем. Миналото клипче беше цели 45 минути. Ами така, добре съм го разделил, иначе щеш да е час и половина, два даже, 100%. Ами ще стане... Смисъл ще видим какво ще стане. Не, бе, но... Ох, мама ти. Омага, това е още първото в доколкова. Не, почвам да приключвам с вас. Почвам да приключвам. Окей, разбрахме се. Ето това е Pontiac вещ. Няма как да се... Омага, това е Lexus! Не са на задните си им са еднакви почти. Както и на Хондата. В смисъл, на Хондата гледах само капака. Но този път се гледах даже и в задните. И на стоповете. Ей, мама, ей, мама, ей, мама, ей, мама, ей, мама, ей, мама, О, не, това е последното битово. И аз трябва да съм първи.
един или по друг начин, аз трябва да съм пари. Малко чрево. Да, почти колко ти искаш. Е, това, дами и господа, беше баща ми, който говориш с някакъв колега. Телефона. Качив се на второ място. Трябва да спечеля, за да спечеля. Само че не видях кой беше на второ място. На първо ден. Мисля, че беше летосът, който момента е запнен.
так иди. Тим. Настигнем то, обаче настигнем то не знаю. И второй, вот она правая. Берет таз, идет. Эрхикс. Слышишь? Можно сказать, что мы нормальные? Да, да. Два мы торгаемся с 18 точки. Какая это была? Следующий не горел, но спрошитесь. Правя. Эхе. Така, но искам само да оправя. Аудиот. Опа. Как на биоспирачке на бал назад. Борди лож, за да не си да лож. Кайчин. Thank you.
Alexander de Coco. Shit. Сорока мене гледах мап. Ти банально тут был нахуй, как? Ничто. Аэропорт. Да и. Три минуты и одна секунда. А как тут у меня двамата? Как посети RFX 7. Да. След като свърша с тебе, даже най-големите професионалисти не познаят какво си. Хаштаг лош. Ами, не се получава много много. Но всеки път става. Все на глупо, как те с записами. Поскоро за... Мене. Висят ме на аспока. Ита, бе! Бре, ниндзя. Айди, next place, да се надяваме последните. По-големия и по-малкия брат. RFX 7 и RFX 8.
леле, този гадния мап. Имам план и втората обиколка, ще го изпробвам. Няма и по-добре да не рискувам. Не, няма да рискувам. Но май ще ми се наложи. Стана ли? Ехе, въобще не забляза колко бързо ми се качи нитро. Ей, тук го забравих. Може да се слайдна по ограждението, но забравих просто. Винар. 24 точки, 7000, айде. С Богом! Още два. Хайде. Бати му ти беше тук ракета. Сам час и аз искам да съм като ракетки. И да настигна етос. Който фръкне. Бати, бати. Бати хим дай. Този път не го обърка хим дай. Нигел. Казва се Нигел. Помага 4 обиколки. О, да, между другото, един направих кейс опенинг на в CSGO. Ама забравих да снимам. Паднаха ми са тъпички неща. Само 2 яки. 3, извинявам се, стартракове. Значи Галил, Ками, стартрак.
Мисля, че беше тесен в полеви условия. P250 вален също, стар тракт също тесен в полеви условия. И това. Тик 9, буря, боже, пустина буря. Там буря пустина ли? Какво беше? Не, пустина буря. Не, бе. Ясъчна буря. Сериозно ви казвам, не помня. Стар трак, мисля, че беше минимално износена. Също така, се падна едно АВП, Pit Viper. Той един вид беше подарено, защото подариха и кейса, и ключа, за да го отворя. Един вид направо си му го подариха. Абе, няма много яки неща, обаче съжалявам, че не съм го направил. Но направих, защото просто забравих. Аз гледам да има възможно повече клипове на CSGO. Просто е така да си имам. Между другото някой ден... дай Боже, ако акаунта ми е в YouTube е... жив, така да кажа, още. В смисъл... потребен да... да си гледам видеоклипите, когато спра, въпреки че няма да е спор. Си гледам клиповете, те са смея на тях. И Венер с 3.21.56. Така, next race. Ей, Рибо. Не. Само че аз ви започвам. Оше. Така ще играем малко, ама така е. Ей, мамо, може да се забия в него. Ну, първата биколка да се зип. Е плюс. Точка. Ехе, бази. Да. Он тиде. Забоя. Що е твърд, нали?
Nein. Da sagt nein. Cerca mais bobo. Aí. E последний отверел. Да, последний. Бам в одно всички, бам после в другата, така. Yes. Не, на стене. Second. Next race. Thank you.
Maravilha. Acabei desce. Next race. É possível, né? Takovic, e dva většinu jsem si předil. Ne, to jsem tvá Pontiac, GTO, pojedu za 2 minuty. Ya benim de bir stane. Ne? Não sei para que pôr o bracão. Oh, desabaram os cursos.
Не. Така. Ей, стига, ре. Тук съм. И тя продължава да лая. Дай. Ех, малко. Куче ли? По принцип кучета са за това да лаят, ама това вече е досадно. Така. И ето го. Мисля, че е готово. Да, един последен, този е босса, който ще минем в отделен епизод. С специална кола по ваш избор. Но сега ще отидем до там за малко. И така, ето го. Само да видим. А, не е това. Ами, значи и то ще минем. Да найдеш ти. Не, определено не е това. Значи ще минем и това. На моят мап. Ако не мога да не. Въпреки, че го направих вече. Не да бяха 4 обиколки тук. Той ми е единственият приятен мап. Нещо не е много хубав. Някой се не му обръщава от други. Не знам. Не. What the fuck? Сериозно? С нитро? Мамка, че мръсна, какво. Ами аз се не използвах нитрото. Край и това е. Не на хана. Това път. Да, да дам да ме минат. Въпреки, че вече го направя. Ехе, добре. Изтребители. Ти ех ли си или ми? Мальчик. Оп, лета. Ола, тук бе. А, така. Ето и се изкуши. Автоматично заразбиш сам. Ще ме минава той. Ще. Да намалям скоростта.
така. 3, 12, 12. Добре. И съм на първо място с 14 точки. Така. Next race. Ето нещо, което трябва да направим. Ето да. Не успя. Трябваше да... Ехо, Бори! Ей! Допини ми на там да го страсвам да ми напърне. Аз трябва да си използвам ютро, така ли? Йоа! Мама, аз не си мисля. Не е тук, да? Не е тук, може. Защо не? Ето го отново. Опа. Ото. Не. Ото. Да. Ето го финалния циркът с боса. Който е Понтияк. И това беше от този клип. Надявам се да ви харесало, надявам се да не е било скучно през тези, мисля, че 45 минути. И да, харесайте, коментирайте, харесайте ми Facebook страницата, ще има долу описанието. И да, надявам се да ви харесало, до скоро.